Здравейте! Аз съм адвокат Йорданка Бекирска и съм експерт по международно семейно право. Това, за което днес ще си говорим, е международното правната закрила на децата в случаите, когато имаме международно отвличане на дете от един от двамата родители, а именно промяната на местоживеенето на детето от една държава, където е било неговото обичайно местопребиваване, в друга държава, в която то е било прехвърлено неправомерно или задържано на нейната територия неправомерно. Всички тези разпоредби и възможности за защита са част от Хагската конвенция, която разглежда гражданските аспекти на международното отвличане на деца. Тя съществува от 1980 година и към момента има вече 101 държави, които са я подписали, ратифицирали и я изпълняват. Всички тези държави имат централен орган, който е компетентен да разгледа молбата за защита. В България този орган е Министерството на правосъдието. Той е органът, който започва производството по молба на родителя, който иска връщането на детето си. Или по молба на родител, който няма възможност да види и да осъществи личен контакт с детето си. В Хагската конвенция, така ще я наричам за напред, отново повтарям от 1980 година, тъй като Хагските конвенции са няколко, в тази Хагска конвенция са защитени две права на родителите. Първата молба, която всеки родител, който мисли, че са му нарушени правата, има право да поиска от съда, в който е компетентен в държавата, където е детето, където е отведено детето, в България това е Софийски градски съд, може да се поиска незабавното връщане на детето или втората възможност е да се осъществят личните контакти между родителя, който е имал това право, вече е постановено, и предвид преместването на детето, същото това право да му е било нарушено. Ето защо е предвиден този акт, който вече до година ще чества 40 години и защитава 3000 деца в световен мащаб всяка година. Всяка година това е статистиката, която показва колко често се използва разпоредбите на Хагската конвенция и колко деца всъщност са връщани заради това, че са неправомерно отведени от един от своите родители в друга държава, не в рамките на една и съща държава. Когато говорим за Европейски съюз, освен Хагската конвенция и правилата, разписани в нея, действа и регламента, който всъщност организира родителската отговорност и определя компетентността на съда. Единствено държавата Дания не е член и не изпълнява това законодателство. При нея, на регламента, при нея са валидни само разпоредбите на Хагската конвенция. Така или иначе, всяко едно неправомерно отвеждане на дете и промяната на местоживеенето му от една държава в друга държава е неукоримо поведение на родителя, показва един недобър родителски капацитет и също така се счита, че вреди на най-добрия интерес на децата. Ето защо само и единствено 6 седмици е срокът, в който съдът има право да разгледа тази молба, това искане за връщане на детето. Само 6 седмици. В България има две инстанции. Софийски градски съд, Софийски апелативен съд. След това решението влиза в сила незабавно. Това, което съда има единствено възможност да установи и единствено върху това трябва да се концентрира, вместо да обследва кой е по-добрият родител, какво може да предложи и как би се грижил за детето, единственото, което съда има право да разглежда в настоящото производство е наличието на неправомерно отвеждане на детето. Всички други доказателства, които касаят родителските права, са приложими само единствено в дело за родителски права. Тук
В това производство, то е изключително специфично. В него участват Министерството на правосъдието като централен орган, евентуално защита на молителя, който иска връщането на детето. Министерството на правосъдието от държавата, която иска, то също участва по един или друг начин в производството, включително има заинтересована страна в лицето на прокуратурата и съответно другия родител, който същевременно също има и свой представител, процесуален адвокат. Следователно, социалните служби са отново част от това производство. Производството е изключително специфично, доста стеснено и всички обстоятелства, които имат значение за родителските права, тук не са предмет на разглеждане. Ето защо следва да имаме пълна концентрация в това дали има неправомерно отвеждане, в какво се е изразявало неправомерното отвеждане, имаме ли неправомерно задържане в случай, че то пък се окаже, че е било правомерно извеждането на детето и напускането на границата и изцяло концентрация върху това. Срокът за завеждане на подобна молба е 1 година, като тя е приложима само за деца, които са до 16 години. След тази 1 година съда има право да обследва и въпроса дали детето през тази 1 година е свикнало с това да живее в България, да речем, ако отговарящата страна е България, и дали той е свикнал с неговото ново местоживеене. При всички други хипотези това са неприложими обстоятелства. Отново повтарям, укоримо е поведението, защитата на родителя, който иска връщането на детето, е много сериозна. Поради това, моля, в случай, че решите да предприемате такива стъпки, да се замислите. Защото в една голяма част от държавите, дори и членки на Европейския съюз, това, освен че укоримо като по Хагската конвенция като граждански аспекти, има и наказателен характер. И могат да се търпят много сериозни наказания за това. Възможна е медиацията. Също така, като в Центъра за медиация, който се занимава единствено и само с този тип международни отношения между деца, които са деца на родители от 2 държави или живеещи в различни държави, са изцяло приложими. Медиацията е изключително полезен способ в случая и съда при всички случаи ще ви насочи към нея. Затова, преди да променяте местоживеенето на детето си, мислете и се подгответе за тази ситуация. Благодаря ви, аз съм адвокат Йорданка Бекирска.